на следващата серия. Автомобили от групи XE с обем на двигателя над 1600 см. Задължителният атрибут табелите, които оказват времето, което става до старта на серията, въпреки че тази информация е поднесена по малко разсейващ начин от организаторите. Със сигурност не се отразява това дори на концентрацията на пилотите на стартовата решетка. Проблеми за Любомир Гайнов още в загряващата обиколка и старта на преварата Маршавелов срещу Бой Борисов и Пиер Джорджо Бедини зад тях на трета позиция. Никакви проблеми при потеглянето за Маршавелов и веднага се оформи зад него групата лидери, които го преследваха. От последна позиция стартира Косто Щерев, успял обаче още на старта да спечели 5-6 позиции и да се пробие път напред. Тук темпото задаваше Маршавелов и неговите съперници просто трябваше да намерят начин да поддържат неговото темпо, да не изостават, да го притискат в опит да направи грешка, тъй като и двамата, и Боби Борисов и Пиер Джорджо Бедини с много по-голям опит състезателен от Маршавелов, но ще видите малко по-нататък, макар и да беше много близко до лидера, Боби Борисов така и не получи възможност просто да го притисне, да го провокира, да сгреши, да пробва атака. Тук очакваха зрителите най-високите скорости, тъй като все пак говорим за автомобили с минимални технически ограничения пред тях. Излизането сега тук на обратната права, много малка разлика в самото начало състоянието, на няколко метра буквално. Маршавелов пред Бой Борисов и Пиер Джорджо Бедини. Денислав Шишев също много близко до тях. Тук е интересното, че 3 от първите 4 в класирането карат автомобили от клас E-Max, също един от новите класове в нашия шампионат. Само Борис Борисов се записа в класическия X4. На финала, втория в X4, завърши на пета позиция Симеон Кандаров. Ще го видите с един много красив фотоскоп и него в репортажа. Няколко пъти, особено на спирането за шиканите, се доближаваше Боби Борисов, но тук вече нарасналата конкуренция в тази група извади на преден план позабравени малко фактори за автомобилно състезание. През 2008 година, спомняте си, тотална доминация на Пиер Джорджо Бедини с този автомобил Audi RS6. Тази година обаче, въпреки голямата мощност на неговия автомобил, се оказа, че просто колата му е твърде тежка, за да се бори с по-леките, много сериозно развити в техническо отношение автомобили и на Маршавелов, и на Бой Борисов. Малко по малко започна в хода на преварата да изостава Бедини зад него. Шишев също имаше проблеми да поддържа. Ето Кандаров с номер 61, да поддържа Шишев темпото на двамата водачи. Продължава тук пробивът на Косто Щерев към челото на класирането. За съжаление, както и в квалификациите, отново технически проблеми, не успя да стигне до финала. Малко по-късно самия той ще може да обясни какво точно се е случило, но отново каталог от технически проблеми за него. Зад тях много спорна битка. Зад групата лидери в E-Max и X4, казах и за Кандаров, който се движеше на пета позиция, Ивайло Христов зад него, още един от пилотите в X4 и зад тях вече за разпределена позиция между 7 и 10 борбата между водачите в клас Hobby Car 3. Също много оспорвана битка. Любен Каменов спечели тази борба за първата позиция в клас Hobby Car 3. Също един от най-популярните, най-сериозните класове в пистове и в планинския шампионат. Може би вече не е еквивалент на M3 с може би по-мощни автомобили, макар и не толкова технически развити. Гледна точка сега от колелото е един от най-интересните елементи на това трасе и отново десния завой на излизането на обратната права. Тук вече Маршавелов с малко по-голям аванс пред Бой Борисов. Много интересна конфигурация на трасето още веднъж в пистата в Хасково. Бавни обратни завои с колелото, сравнително бързи шикани, както и десния завой при излизането на обратната права и да я прави с дължина над 800 метра. Наистина писта, която позволява много висока средна скорост и изключително висока скорост на правите заради тяхната дължина.
Много интересен двубой. Малко по-назад в класирането. Кандаров също. Ивайло Христов. Тук битката е за петата позиция в общото подреждане. Точно зад Денислав Шишев се развива тази борба. Търсеше начин Кандаров да атакува на старт финалната права. Пробва атака. Сега спирането за Перезва е изключително важно, макар и от външната страна успя с малко по-късно спиране. Кандаров, който кара нов за него автомобил, Ford Escort. Преди го гледахме с Volkswagen Corrado. Сега отново с дребни технически проблеми, но все пак с място в челото. Продължава тук преследването на лидера Константин Маршавелов от Борис Борисов. Зад него вече на малко по-голяма разлика Пиер Джорджо Бедини и Денислав Шишев. От есента на 2009 година се състезава Константин Маршавелов в българския туристически шампионат с победа в Търново в началото на сезона. Там спечели квалификацията. Тук също първо място в квалификацията и на път към поредната си победа в тази група. Много силно начало на кариерата на Маршавелов, много силно присъствие в група Холдикар. Интересното е, че през 2008, когато Бедини беше безапелационен, в тази група няколко пилоти просто се дръпнаха от участие по проста причина, че състезанието на много високо ниво в група Хикс в най-големите класове е надпревара, която изисква много високи бюджети, много големи бюджети, много сериозни разходи, много силни са тези автомобили с много скъп ресурс на експлоатация. В крайна сметка обаче 2010 е годината, която маркира сериозно присъствие, а тук виждате атрактивно минаване на Щерев, който беше успял да се справи с Кандаров и Ивайло Христов, излизайки на пета позиция. На практика това се оказа най-доброто класиране, до което успя да стигне Косо Щерев, преди отново да се появят проблеми в неговия автомобил. Ето тук спря за кратко, преглеждайки колата, след което успя да се качи, продължи съвсем малко и трябваше отново да спира в бокса. Свения Щерев ще обясни малко по-късно пред нашия репортер Марио Попов какво точно се е случило с колата му и защо този уикенд в Хасково се оказа с толкова много технически проблеми. По-нататък, зад Каменов, който се пребори за седмото място в общото класиране и първа позиция в Хикс-3, Светослав Ковачев, втори в Хикс-3, Златко Златев с БМВ от Хикс-4, Атанас Божилов, Иван Анастасов с много интересен модел на Honda CRX, трето място в Хикс-3 и Станимир Румов с този Трабан Трено, който завърши на 12-та позиция в общото подреждане. Пет автомобила не успяха да стигнат до финала. Ето го Шишев. Влязаха вече в трафик, при това сериозен, лидерите в класирането. Ето тук с синята Астра Любен Каменов, лидера в Хикс-3, преследван от Светослав Ковачев с този зелен Голф. Класически автомобили за Хикс-3 в последните години, не само в българския шампионат, по принцип. Volkswagen Golf и Opel Astra с атмосферни двулитрови двигатели, основата на клас Хикс-3, както естествено, знаете, в N3 пък дълги години тези коли бяха основните преди навлизането на Renault Clio с двулитровите атмосферни мотори и Peugeot 206 RC, както и Honda Civic, които ще видим след малко в другата група IN, общата група IN, където Honda Civic с двулитровите двигатели, масирано присъствие в N3. Предполагам, обърнахте внимание на тази Toyota Celica на Атанас Божилов, с напълно нова разцветка, все още обаче с дребни технически проблеми, които просто не позволяват на Божилов да демонстрира пълния потенциал на автомобила, който е много сериозен. Спомняте си, преди 10 години един от най-силните автомобили в група А в рали шампионатите беше това поколение на Toyota Celica. Сега много интересен автомобил в група Hobbycar. Продължава тук битката на Маршавелов с Боби Борисов. През цялото време пилота на Пристало се опитваше да притисне водача на много малка разлика. Още веднъж казвам, обърнете внимание, че тук става въпрос за много високи скорости, направите над 200 км в час и въпреки това разликата, аванс на Маршавелов не нарастваше повече от няколко метра и двамата с
страхотно пилотиране. Просто, за съжаление, рядко се виждат такива двубой в българските шампионати, където на няколко метра, на части от секундата, на броени секунди един от друг, двамата или тримата пилоти, които се борят за първата позиция, се преследват от началото до края на състезанието. В крайна сметка обаче, първото състезание в групи A и Хикс за Боби Борисов завърши с второ място в общото подреждане и победа за него в Хови Кар 4. Тук Пиер Джорджо Бедини вече в трафик. Отново двамата лидери, които са застигнали Златко Златев. Девета позиция в общото подреждане Златко Златев. Максимално бързо, обаче и много спортсменски на излизането от шикана. Следеше той какво се случва в неговите огледала. Веднага даде път на двамата водачи. Като цяло много добра работа и на машарите с флаговете. Ще видите малко по-късно в другата серия в AIN. Следяха, и поне тези от тях, които бяха на ключовите места от трасето, следяха как върви класирането, кога лидерите застигат по-бавните пилоти, използваха активно сините флагове, защото трафикът, това е част от тяхната задача, трафикът трябва да бъде облегчаван максимално за лидерите. Отново Маршавелов, Боби Борисов малко по малко взимаше в няколко обиколки заради трафика аванс Маршавелов и след това губеше победа за него. Втори Боби Борисов. Сега старта на общата група AIN, перфектно потегляне на Румен Дунев в също обещание за много спорени битки с оглед на малките разлики между времената на първите трима в Хасково. Ще бъде изключително интересно на Дракона в края на май. И отборното класиране спечелено от Havoline Racing с Пиер Джорджо Бедини и Флорентин Петров.